Днес няма да си говорим за любимите растения, а ще си говорим за онези другите. Тези, които с удоволствие бихме махнали от градината си. Тези, които си засадил с ентусиазъм, а после съжаляваш. Тези, които са се разраснали там, където не си ги канил. Тези, които изглеждаха прекрасно на снимката в интернет и не толкова прекрасно в твоята градина. Аз ще започна с моето, защото е честно. Ментата. Засадих я преди години, едно малко растение с 3 с 3 коренчета в него до кухненската врата за чай и си казах: контролируемо, практично, ароматно, а сега е навсякъде. В тревата, между плочките под оградата и мисля, че е стигнала и до съседите. Ментата е вкусна, ментата е полезна, но ментата не познава граници и не уважава личното пространство на другите растения. Научих си урока и вече само в саксия от тук нататък. И сега питам теб, кое растение би махнал от двора си, ако можеш да се върнеш назад? Кое те е разочаровало, кое се е държало като неканен гост, дошло е, останало е и не иска да си върви? Пиши в коментарите. Само честни градински избори.